Здравейте! Здравейте, прекрасни слънчеви хора! Удивително нещо е човешкият мозък, нали? Използваме го непрекъснато, мислим си, че знаем толкова много за него, а всъщност се оказва, че той непрекъснато ни изненадва с дълбините и ширините, които се съдържат в него. Всъщност, колкото повече разбираме и научаваме, изследваме човешкия мозък и неговите функции, толкова повече осъзнаваме колко още много има пред нас, за да учим. Днес ще ти разкажа за една удивителна функция на човешкия мозък и ще ти помогна да осъзнаеш как да я използваш в твоето ежедневие, така че тя да работи за теб и да прави живота ти все по-прекрасен. Така че настанявай се удобно, защото ще ти дам три принципа как да накараш мозъка ти да работи за теб, как да направиш така с лесни практики, разбира се, че нещата, които искаш наистина да започнат да идват в живота ти. Ще ти разкажа за един френски психолог и фармацевт. Казва се Емил Кое, който в началото на миналия век, упражнявайки професията си, имал период от живота си, в който работил с болни хора. Всички негови колеги се удивлявали от уникалните резултати, които постигал той със своите болни, защото те буквално оздравявали в пъти по-бързо от очакваното и от всички останали пациенти. Тогава Емил Кое е разработил една цяла теория, една цяла така линия, още в началото на миналия век, забележи, и наистина помагал на много-много хора, за да могат да се излекуват по-лесно. След малко ще ти разкажа какво точно е правил той, но само си помисли, ако един човек може да се излекува по метода, който ще ти разкажа сега, то значи всичко останало, този метод би могъл да се напасне и да интерпретира и да се приложи в много други сфери на живота. Така, какво правил Емил Кое? Нещо много-много простичко. Той просто използвал това свойство на мозъка, за което ще ти разкажа след малко, и давал на болните си пациенти едно простичко нещо. Всяка вечер преди да заспиват, в продължение на 2-3 минутки, да повтарят фразата: всеки ден ставам все по-добре и все по-добре. И всяка сутрин, след като се събудят, отново да повтарят 2-3 минутки тази фразичка: всеки ден ставам все по-добре и все по-добре. По този начин френският така психолог наистина помогнал на хиляди хора да оздравяват по-бързо, да изцеляват телата си. След като това простичко нещо работи в посока на оздравяването, защо да не го прилагаме и в други сфери? И ето какво е това свойство, тази способност на мозъка ни, която изключително много прави живота ни такъв, какъвто е. Емил Кое още в началото на миналия век го е открил и го е използвал на практика. Онова, което повечето съвременни хора, за съжаление, пренебрегват, а за съжаление и повечето хора не знаят. Много често съм чувала израза, че невежеството е нещото, което най-много пречи на хората. Да, повечето хора дори не знаят, че това е така. Затова се радвам, че мога да споделя с теб това. Най-важното, най-важният момент е момента преди заспиване. Защото тогава мозъка преминава в различна честота на вълните, които излъчва. И последните 5 минути преди заспиване са най-важни, с това, че онова, което си мислиш непосредствено преди да заспиш, е храната, която даваш на мозъка ти, с която той ще обработва и оперира през цялата нощ. Следиш ли ми мисълта внимателно? Непосредствено преди заспиване мозъка преминава през така наречената алфа и тета честоти на мозъчните вълни. С теб сме си говорили много пъти за това, че алфа честотата на мозъчните вълни е тази честота, която има силата да създава и да твори буквално вселени. Това е най-силната честота на мозъка, момент, в който тялото вече е релаксирано, обаче ума
е много силно градивен и всички импулси и вълни, които изпраща мозъка, имат наистина огромната мощ да творят. Всъщност точно този принцип е използвал Емил Кое, давайки на своите болни това простичко утвърждение и карайки го всяка вечер преди заспиване 2-3 минутки и всяка сутрин преди събуждане 2-3 минутки да си повтарят. Резултатите наистина били удивителни. Защото всичко това, което си мислиш последните 5 минутки преди да заспиш, е онзи ключов момент, през който ти ще влезеш в невидимия свят на съня. И това е храната, и това е базата, и това е основата, на база на която мозъка ще продължи през цялата нощ да смила някаква информация. Окей, добре. Познавайки вече това простичко, но много мощно знание, как можем да го използваме така, че то да работи за нас? Излиза, че е много важно какво си мислим последните 5 минути преди да заспим. Хайде сега си помисли, когато си легнеш за да заспиш, какво е онова, за което си мислиш ти? Какво е онова, за което си мислят повечето хора? Повечето хора си мислят за неуспешните неща, които са ми случили през деня, за тревогите, за проблемите, прехвърлят през ума си някакви реплики, които са си разменили с близки хора, които обикновено не са много приятни, тегобите, които те чакат на следващия ден, страховете, които буквално влизат в теб, само като си помислиш за изпита, който имаш на следващия ден, за трудния разговор с шефа, за това, че трябва да срещнеш отново онази колежка по коридора, която не ти е чак толкова симпатична. Обикновено това е храната, която даваш на ума си непосредствено преди да заспиш. И не се чуди, когато на следващата сутрин се събуждаш кисел, уморен, недостатъчно починал, защото през нощта ние си мислим, че спим и тялото отпочива, обаче я замисли се, кога е момента, в който почива мозък? Кога е момента, в който мозъка спира и си взима почивка? Много от нас си мислят, че това се случва през нощта, понеже ние спим, понеже нямаме впечатление, не трупаме никаква зрителна слухова информация, значи мозъка най-вероятно също си почива. Обаче това съвсем не е така. Мозъка през нощта смила цялата тази количествена информация от впечатления, неща, които си видял, чул, докоснал, неща, които са влезли в емоциите. И всичко това се смило през нощта. И от всичко това, което ти си му подал, зависи как ще се събудиш на следващата сутрин, а съответно и какъв ще е живота ти, какъв ще е деня ти следващия ден. Когато правих и разработвах медитацията за спокоен сън, много изследвах темата за съня. Много четях всякакви статистики и тогава статистиката, която ме потресе буквално, беше, че повече от 75% от хората имат проблеми с съня. Те имат нездрав сън, обикновено се събуждат на пресекулки през нощта, обикновено съня им е много повърхностен, обикновено заспиват много по-късно, отколкото са си легнали. И въобще цялото това неспокойствие е свързано с тези фактори, за които си говорим в момента и тези три неща, които ще ти дам след мъничко, тези три принципа на програмиране на съня. Тогава осъзнах, че тази работа с добри и качествен сън наистина е изключително сериозна и ключова и заслужава да се създаде специална практика. Специална медитация, която да въвежда човек в спокойствието на съня, така че той да заспива спокоен, именно ползвайки цялата тази информация и знания, с които аз разполагам. И сега ще ти кажа нещо много ключово. В тази медитация се съдържа един принцип на програмиране в колко точно часа искаш да се събудиш на следващия ден. И мога да ти кажа, че това програмиране, когато заспиваш, да програмираш момента на събуждане, това работи абсолютно безотказно, точно защото програмирането вечер преди заспиване е изключително мощен инструмент.
винаги когато съм ползвал тази медитация, в моменти, в които ми се случва да не мога да заспя веднага, както обикновено, аз съм човек, който е свикнал на много качествен сън и когато се случи така, че да не мога да заспя, определено ми се отразява на следващите дни. Та, винаги когато съм я ползвал вечер, когато усетя, че имам нужда от нея, винаги се събуждам буквално няколко минутки преди времето, което сама съм си определила и сама съм си задала. Тоест аз съм направила така, че съм програмирала моя мозък, програмирала съм цялата си същност, дала съм задача в колко точно часа искам да се събудя на другата сутрин и как точно искам да се събудя, защото аз искам всичко и по много. Не просто кога, но как да се събудя. Аз програмирам това, че искам да се събудя свежа, в тонус, в настроение, в така пълната си кондиция, така че да мога да се заема с предизвикателствата на деня, който ме очаква. Ето сега тези три принципа, които ще ти предложа, които са много простички, но които ще ти помогнат изключително много. Защото успешните хора, прекрасно и слънчево същество, това са хората, които имат здрав и качествен сън. Това са хората, които спят спокойно. Когато заспиваш спокойно, ти ще имаш спокойна нощ. Когато заспиваш през тези мисли, за които си говорихме преди малко, в каквито заспиват повече от 90% от хората, повече от 90% от хората заспиват с тревожни мисли за това, което е било през деня и за това, което предстои през следващия ден. Какво е това, което правиш ти по този начин? Захранваш ума ти, захранваш мозъка ти. Това е хранилката, която ще му подава енергия и ресурс през цялата нощ, която той ще трябва да обработва. И нищо чудно, че на сутринта не се събужда в нужната кондиция. Първият много важен принцип. Първият много важен принцип. Това са принципите, които ме карат, когато е време да отивам да си лягам. Да отивам да си лягам с огромно задоволство. През мен буквално минава една много-много медена енергия момента, в който знам, че отивам да си лягам. Защото от една страна това е времето, в което аз ще остана насаме със себе си. Аз обичам, харесвам да оставам насаме със себе си. Първия принцип, който аз ползвам и който наистина прави нещо невероятно за мене, да изпратя с благодарност деня, който е минал. Спомням си с благодарност за всички хубави неща, които са ми се случили през деня. Забелязваш ли? Това е абсолютен противовес и контрапункт на начина, по който заспиват повечето хора. Повечето хора заспиват с тревоги и с мисли за не много приятните неща, които са им се случили. Аз обаче заспивам с мисли на благодарност. Просто прехвърлям мислено, това го правя много набързичко, буквално ми отнема секунди. Хубавите неща, които са ми се случили през деня. Хубавите неща, забележи, хубавите неща, които са ти се случили през деня. Ти буквално ги маркираш, буквално си ги припомняш и буквално зареждаш ума ти с едни хубави мисли. Дори да не са ти се случили само хубави неща, което е най-нормалният процес на живота. В живота винаги има цялата палитра от цветове. Да, на всеки човек му се случват и хубави и не толкова хубави неща. Въпросът е с кои ще заспиш, кои ще бъдат храна на мозъка ти през цялата нощ, че и на следващия ден. Защото този момент е много ключов. И когато аз мислено върна и си спомня буквално хубави усмивки, приятни думи, хубави неща, които съм прочела написани, хубава енергия, която някой ми е изпратил, хубава енергия, която аз съм изпратила на някой, обич, внимание, грижа, всякакви такива малки жестове, които съм преживяла през деня. Веднага това е първата степен, първата фаза, която ме отвежда в едно много приятно продължение нататък. Защото влизането в съня е една фаза, един процес, който има няколко различни компонента. Второто нещо, втория принцип, който аз използвам абсолютно всяка вечер,
когато си лягам, за да заспивам, е буквално за няколко секунди мислено да се пренеса в следващия ден. Да си го представя мислено и да си го представя успешен. Разбира се, човек има някаква идея за някаква част от нещата, които ще му се случат през следващия ден. И ако просто мислено се прехвърли там, това също отнема, когато го правиш постоянно, както го правя аз, в началото отнема малко повече време, след това това се случва буквално за някакви части. Имай предвид, че мозъка, ума, това са могъщи инструменти. И ако можеш да ги направиш така, че те да бъдат от твой отбор, така, че те да бъдат в твоя полза и да програмираш наистина нещата от живота, ще видиш, че това нещо прави истински чудеса. Изглежда малко дълго, но всъщност буквално отнема секунди. Минутка отнема целият този процес, който сега ще ти разкажа. Та второто нещо е, мислено отивам в утрешния ден. Виждам се как се събуждам, пълна с енергия, блестяща, в кондиция, щастлива, балансирана. Виждам се как преминавам през основните линии на деня, които знам, че ще се случат, и как успешно, и как със спокойствие, и как през енергията на мъдростта, и как всичко се случва с лекота, буквално за няколко секунди. Това нещо всъщност програмира следващия ти ден. Значи от една страна, ти първо си спомниш с благодарност за всички хубави неща, които си имал за този ден, който е отминал. Който ти си програмирал предишната нощ. Т.е. ти отново благодариш за това, което си направил за себе си през днешния ден. И през тази енергия на благодарността, ти отиваш в деня, който ти предстои, и буквално мислено го преминаваш успешно, преминаваш го в високи вибрации, преминаваш го през енергията на радостта, на добронамереността. И третия много важен принцип, който следва веднага след тези първите два, това е медитацията. Най-добрия начин за програмиране, дори след като си заспал. Не случайно, когато създавам дизайна на една медитация, това е доста дълъг процес, аз винаги там, където е възможно, правя дълга и кратка част. Кратката практика е правя обикновено за сутрин или през деня, тя е около 15 минутки, когато човек няма прекалено много време, за да отделя за медитация. Обаче дългите версии на медитациите, те са за вечерно време. Дори когато заспиш, защото обикновено човек много преди края на медитацията вече е влязъл в дълбоките нива на съня, дори да заспиш, онова, което ти казвам, е изключително ключово. Мозъка продължава да обработва информацията. Ухото продължава да приема, а мозъка продължава да обработва. Така че дори когато аз съм заспала, медитацията продължава да работи и да внася тези утвърждения, тези визуализации, тези нови термини, тези нови вярвания, които постепенно, малко по малко, без така насилие, без някакво усилие от моя страна, едно след друго започва да се имплантират в подсъзнанието. А подсъзнанието е онова, което определя реалността и начина, по който ще изживее. Така че, тези три принципа са изключително ценни, защото логиката и преливането от единия в другия прави истински чудеса в живота. Преди да си легна, това, което е първото, което се замисляме, по-скоро да избера коя от колекцията медитации е тази, която ми е актуална в момента. Не случайно разработвам различни посоки, различни теми от живота, защото всяка една от медитациите, в зависимост от своята насоченост, наистина прави така, че ние да заспиваме с тези положителни построявания, положителни нагласи, които леко по леко постепенно започват да навлизат, да се имплантират като софтуер, който ние инсталираме в подсъзнанието си, и после по един невидим начин започват да работят. Ето това е отговор на въпроса
как така тази медитация работи като по чудо? Ами това всъщност не е чудо. Това е чиста наука. Това всъщност е чиста наука, която изисква много знания, как точно да бъдат построени, кое след кое да следва, как точно човешкия мозък да бъде въведен в това и то наистина след това да работи. И затова ми казвате непрекъснато как не правите нищо особено, а усещате как живота буквално започва да се променя и някакви нови неща започват да идват в живота и казвате това е истинско вълшебство. А това просто е чиста наука. Последните 5 минути преди да заспиш, те са ключови, защото това е храната, която ще дадеш на ума ти през цялата нощ. От това зависи каква ще е нощта ти, от това зависи как ще се събудиш на следващия ден, от това зависи и какъв ще е следващия ти ден. Повярвай ми, струва си да опиташ тези неща и дори ще усетиш как идва момент, в който момента, когато решиш да си лягаш, няма да имаш търпение да се потопиш в завивките и в този интимен момент, когато оставаш насаме със себе си. Опитай тези три принципа, напомням ти ги отново. Първия принцип. Върни се мислено назад, буквално отнема секунди, с благодарност и си спомни като точки всички прекрасни неща, които ти се случиха през деня. Второто нещо. Мислено отиди в следващия ти ден и премини през него, през нещата, които знаеш, че трябва да направиш, но виж този ден успешен и спокоен. И във високи вибрации, и в добро настроение, и в хубави съвпадения, които се случват в живота ти. И третото нещо. Заспи през медитация. Която и да е тя, актуалната медитация за темата, която те вълнува, след края на лайфчето ще сложа линкчето към колекцията от практики. И тогава ще усещаш как сънят ти става качествен, как се събуждаш освежен, как се събуждаш дълбоко възстановен, каквато е и целта на съня. Целта на съня е да ни пречисти и да ни пренареди, да пренареди нашата енергийна система и да възстанови баланса в цялата ни същност. С тези три простички правила ще видиш как сънят ти ще бъде по-качествен и дните ти наистина ще бъдат много по-прекрасни. Това е нещо, което ние наричаме чудо, а всъщност това е чиста наука. Още от миналия век, още от 18 век дори има така следи още през 17 век. Много учени са изследвали всичките тези взаимовръзки. Просто сега ние в съвременното общество можем да ги доказваме научно с научни доказателства и експерименти, които правим. И също така методите, които използваме, за да използваме тези знания, са много по-еволюирали. Така че нека да използваме древните методи, знания с новите техники, които да бъдат адекватни на новия начин на живот. Много вярвам, че това лайфче те намери в точния момент. Много вярвам, че съм ти била полезна отново и няма как да не ти пожелая да имаш един вълшебен ден, пълен с вълшебни неща и хора, за които след това да поискаш да си спомниш вечерта, когато си лягаш да заспиш. Вълшебен да е денят ти и до скоро! Чао-чао!